Хранителната и фармацевтична индустрия имат за цел да те объркат и да те държат зависим. От една страна ти показват, че да си наднормално тегло е абсолютно нормално. От друга, усложняват нещата толкова много, че накрая вярваш, че отслабването е ядрена физика. И накрая, предлагат ти магически хапчета, детокс чайове и специални диети. Но ето и истината. Нищо от това не ти трябва. Нека изясним нещо. Отслабването не е магия. Не е метаболизмът ти, не е генетиката ти. Метаболизмът е процесът, чрез който тялото превръща храната в енергия. Включва всички химични процеси, които поддържат живота. Не е уникалният ти организъм. Проблема беше в метаболизма, лекарства като Оземпик нямаше да работят. Хайде стига приказки и да видим как се свалят мазнини. Кой е единственият начин да губим мазнини? Калориен дефицит. Или на български казано, яш по-малко, отколкото изразходваш. Трите начини, по които може да го направим това нещо. Номер 1. Да броим калории. Има 1000 приложения за това нещо. Влизате, пишете калориен калкулатор, въвеждате си данните, то ще ви покаже колко калории трябва да приемате. Използвате приложения като MyFitnessPal, Yatio, излезе и някакво ново, BitePal, не съм го пробвал, не знам как работи, казва, че също става. Номер 2. Намаляме времето, в което може да се храним. Фастинг не гарантира, че ще отслабвате, защото вие в прозореца, в който хапвате, може да си издете храната и за 3 дни. Да елиминираме тотално даден макронутриент или хранителна група. Или още известни като модерните. Естествено, а не където ходят мъжете в женската тоалетна, ами другите модерни. Кето, карнивор. Обикновено хората, които ги пазят, са изключително големи защитници на тези така, за мен лично, абсурдни неща, защото аз обожавам въглехидратите. Избирате едно от трите и го действате. Включете няколко тренировки с тежести. От време на време малко кардио, да тренираме кардиоваскуларната система и сте готови. Забравете всичко друго, което ви говорят.